Господин Георгиев, вие от кога използвате хумустими, върху кои култури? Хумустина го ползвам втора година, основно върху зърнено-житните, където имам преки наблюдения, а в личния двор съм го ползвал и в зеленчуците, при зеленчуците и по лозарството и овощарството. Също имам преки впечатления, тъй като аз съм агроном и мога да преценя какъв е положителният ефект от приложението на препарата хумустин. В първите опити, които направих по-миналата година, резултатите бяха открояващи там, където съм ползвал хумустин и където не съм ползвал. Просто добива беше с около 15 до 20% малко по-висок в сравнение с площите, където не бях третирал. И затова през втората година, убеден, че хумустима е ефективен, на всички площи, които засявах с есени култури, пшеница и чемик и тритикале, третирах с хумустин семената, като ползвах положителния ефект, очаквания положителен ефект, намалих размера на посевната норма. Сях с около 2,5-3 кг по-малко семена в сравнение с нормално приетите за нашия регион количества семена, които трябва да се изсяват на декар. Тъй като разчитах на повишената братимост, която се получава при употребата на хумустин и по-доброто развитие на растенията, образуването на по-добра коренова система и на ефекта от по-доброто усвояване на хранителните вещества, на личните хранителни вещества в почвата. Мисля, че не сбърках, тъй като въпреки по-ниската посевна норма и неблагоприятните природоклиматични условия, които бяха през есента на 2001 и рано пролета на 2002 година, аз получих нормални добиви в сравнение с съседите си, които не третираха с хумустин. Убеден съм в положителния ефект от приложението на течния тор и мисля, че той заслужава едно по-добро, подобаващо място в нашата агротехника и в технологията на отглеждане на есенно-житните култури, есенно-зимните. В лозарството и в овощарството, където го ползвах, мога да ви кажа, че ефектът е поразителен, особено ако се правят повече от 3 пръскания или най-малко 3. За лозарството способства за запазване на ресата, няма изресяване, добро озърняване на чепките и след това се образуват плодове, които са здрави, жизнени и са малко по-устойчиви на гъбните заболявания. В овощарството ефекта по-трудно имаше видим ефект, но в количествено изражение не мога да го определя, тъй като не съм измервал с контрола. Но имаше ефект в сравнение с някои растения, които не бях третирал с препарат. Убеден съм в положителните качества на този препарат и препоръчвам на всички колеги, които имат желание да произвеждат екологично по-чисти продукти, да го ползват и резултатите няма да закъснеят. Убеден съм в това. Господин Иванов, какви впечатления имате от течния тор хумустин? Ползвам го от втора година. На пшеница, ползвах на пшеница, подхранване, ползвах го на кориандър. На кориандър съм го ползвал, на семена, на обезразяване на семена на тикви, на дини, също и на домати и пипер. Стартирах разсада, много съм доволен от него. И за бъдеще мисля да продължа да го ползвам. Какви са конкретните резултати, които получихте? Те очевидно се виждат. Очевидно. А за пшеница да не говорим, защото слагах и хумустим и кристалон, но смесех ги хумустим и кристалона. Много добър резултат. На отделно парче сложих
само кристалон, а на другото сложих и хумустим и кристалон, там съм по-доволен. И то се дължи на хумустима. А какви качества добива пшеницата благодарение на хумустим? Ами, там не мога да ви кажа по-конкретно, защото на един куп съм ги вмесил и имаш и втора група беше и пшеницата, всички показатели. Но прямо това, но явно по самите семена, по ръст на културата, по едрината на семената, очевидно се личи. А какви добиви получихте? Колко по-високи добиви? Ами спрямо този парцел с другия, от него взимах 517 кг, а другия взимах 460 кг. Тоест третирания с хумустим 500? Да, 517. При другите култури какви са резултатите? Другите култури само съм си обеззаразил семената. Слънчоглед, царевица за тая година. Стартираха за поникване, равномерно. Други резултати не мога да кажа, но... Според вас използването на хумустим какви ползи дава за производителите? По-ефикасно или за тези критични моменти стартира, независимо на каква култура може да ги сложиш, явно личат. Просто ако не е с... А за в бъдеще при други култури ще използвате ли хумустим? Аз се занимавам с малко култури и да ги ползвам толкова много, пък ние гледаме от малко много да изкараме. И затова и за напред ще ползвам хумустима. А препоръчвате ли го на другите стопани? Препоръчва го на един градинарен и той действително дадах му информация и той е много доволен и продължава да го ползва.